अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين सूरह फातिहा एक ऐसी सूरत है जिसे हम हर नमाज में पढ़ते हैं। हदीस में जहाँ इसके बहुत से नाम और फजाइल बयान हुए हैं। वहाँ एक रवायत में Sura Fatiha é една сура, който ние рецитираме в всяка молитва, всеки намаз в хадисите, където има много имена и много блага от тази сура. Също един хадис има и в този хадис на сура Фатиха има сурато Салат. Хазрат Абу Хурайра рази Аллах таала анху е казале, че Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям е казале, че Аллах таала е казале, че аз на сура Салат, че сура Фатиха половин съм разделил. Значи половин сура е качествата на Аллах има и на половин сура има за човека, молитви за човека, и това е важността за сура Фатиха. Всеки един молител винаги трябва да мисли и да обръща внимание върху сура Фатиха, че първо трябва да се обръща внимание на качествата на Аллах таала и най-вече да има полза от неговите качества, и след това, който молитви има за човека, на всяка една молитва, на всеко едно ръка трябва да с цялото внимание трябва да рецитираме и да мислиме върху благата на сура Фатиха, и също така на това време, който е времето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, е свързана с това време. Предишните книги също в предишните книги също е писано за сура Фатиха, и самата тема за сура Фатиха, времето на обещания Месия и благата на обещания Месия и изисквания от това време и на това време, злото от това време, всичко е обяснено в тази сура. Значи всичките, които учените хора са на мусулманите, те трябва да разберат важността на сура Фатиха, но тези учените хора на народа толкова много влияят и има контрол върху тях, че техната сила е
техната сила са отнели от тях, че те не са готови да обръщат внимание върху сура Фатия и величието на сура Фатия или изискване от сура Фатия. Обикновен мусулманския народ не иска да мисли върху това, но слава на Аллах, един голям брой от мусулманите има такъв, който мисли и обръща внимание и разбира нуждата на Месия и Махди. Значи тези хора, които са по ръцете на ходжите и от тези учените от мусулманския народ, те само водят на тях, напъстват на тях само към злото и отклонение от религията. Всеки един мусулман, който има болка в сърцето и той показва своя болка, че злото и ширк и отдалечаване от религия вече всякъде ние гледаме и да бъде далече и да оправяме това. Нужда имаме от един човек да идва от Аллах Таала. Щом има това чувство, тогава трябва да търсят този човек, избран човек от Аллах Таала, дали той е вече дошъл. Наистина, избран човек на Аллах Таала, обещания Месия е вече дошъл, но повечето, както съм казал, че те върват след ходжите, след учените от мусулманските хора, или някакъв страх, или не обръщат внимание. Значи ходжите и учените и обикновен народ от Аллах Таала трябва да търсят напътствие и да отказват от своя инат. Нашия работа е само, че ние да разпространяваме учението на Аллах Таала, учението на Корана, и ние, иншаллах Таала, ще вършиме нашия отговорността, но същото наш Ахмеди, които са свързат на себе си на истинската слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям с обещания Месия, ние също трябва да увеличаваме нашето знание. Сура Фатиха, повечето обяснение и тълкование трябва да разбереме ние и да обръщаме внимание към това. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в различни места в своите книги различен начин тълкувале и открито много ясно обяснение ние дале. Наистина след това нашия отговорността това е, че ние трябва да опитваме да разбереме и да разбереме тайните от сура Фатиха, за да ние върху себе си да налагаме учението на сура Фатиха и да получаваме блага чрез сура Фатиха. Сега аз искам думите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и на Хазрат Масих Мауд на обещания Месия обяснили на втория стих на от сура Фатиха. Бисмиллахир рахманир рахим. И следващия стих е Алхамдулиллахи раббил аламин. Той е в тази стих какви теми са събрани. Той е различни начини показали. Това няколко доказателства съм взел. Това са писани от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Много малко доказателство съм взел, който от неговите скровищата съм взел, който той е показал. Освен това, без брой има много доказателства, само свързани с този стих, първия стих от сурат Фатиха. Наистина, когато четеме, нашия знание и нашия мъдростта се увеличава. Не само един път, ако четеме сура Фатиха, и нето само един път рецитиране, човек може да разбере тънкостите на сура Фатиха. Да разбереме сура Фатиха, ние трябва постоянно да рецитираме и да обръщаме внимание върху сура Фатиха. Тогава ние наистина ще разбереме който скровища обещание Месия ни оставиле, и тогава ще имаме полза и блага от неговото скровище. Алхамдулиллахи раббил аламин. Накратко обяснение Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещание Месия ни дале, че Алхамдулилlah означава, че всичките възхвали на
принадлежат на Аллах Таала, който свършена възхвала е. Това също свършената възхвала само принадлежи на Аллах Таала. Цялата възхвала ताला ही है जिसने इन सिफात този Аллах, цялата възхвала само फरमाया се принадлежи на Аллах Таала и цялата възхвала е събрана в съвършен начин, е събрано в Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е казал, че тези съвършени качества и на когото принадлежат на него име Аллах, ние аз също първо съм обяснявал, че Аллах е на негово име, който е съвършен, вечния и великия, и на него принадлежат всичките качества и всичките сили और मुब्दा जमी फ्यूज и никой слабост или дефект или лоши неща няма в него. Той е свят, той е всичките блага излизат от него. Той е извор на благата, защото Аллах Таала в Коран Карим, свещена книга, е писале на своето име, казале на своето име Аллах и е казале, че в Аллах има думата на Аллах, който е името на Аллах, личното име на Аллах. В този дума, значи на Аллах дума, който е, в него са събрани всичките качества, всичките характерни имена, колкото има имена, колкото характерни имена има и качества има, това са всички събрани в едно име Аллах и никой друг не се служава такъв начин възхвала. Значи заради съвършени качества и съвършен характер, това е доказано и силно доказателство, че това всички принадлежат на Аллах Таала, защото на него принадлежи цялата възхвала. Значи разуме, това ще разбира, разуме, това ще бъде, че името на Аллах, който е думата Аллах, в него са събрани всичките добри неща, всичките характерни имена на Аллах и всичките сили. Значи разумето на Алхамдулилlah това е, че всички видове може открити, може скрити или лични чудеса или величие, или може каквито чудеса има, това са всички свързани с Аллах Таала и никой друг не е равен с него. И колкото е възможно един разумен човек, мъдър човек може да мисли и до кой степен може той да мисли, че какви чудеса има или какви сили има или какви добри качества може да се съществуват. Той колко може да мисли, докъде може да мисли, това всички са събрани в името на Аллах Таала, думата на Аллах Таала, и не може някой човек да даде свидетелство и не е възможно, че някой хубави неща да мисли някой човек и разумен човек да свидетелствува, че има някой добро нещо се съществува или някой добър характер и това да няма в Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че не е възможно, че човек нещо да мисли някой добро и това да няма в Аллах Таала, защото човешкия разум не може да пристигне на качествата на Аллах Таала. Колкото може някой да мисли, това всички добри неща са събрани в него и с цялата свършеността те са събрани в него. И затова Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям една молитва ни училе и в тази молитва това има, че ние молиме на Аллах Таала, че Аллах Таала, който каквито имена, характерни имена Твоето аз знам, аз търся добро от това, и който не знам, аз също търся добро, който имена не знам, и търся добро от тези имена също, защото човек не знае
качествата на Аллах Таала какви са и колко са. Само много кратки характери и качества знае. Значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е продължавал да ни обяснява, че много добре да знаете, че възхвала означава или дефиниция, това означава на възхвалата, че който да възхваля, който е след добро дело да бъде хвалено. Значи един дарител, който чрез своето добро намерение надарява възнаграда, заради своя милост ще даде награда. Значи възхваля само на него се може само на него да се хвали, който надарител е на наградата, на него се хвали, който с своето добро намерение решили, че ще даде награда. И това е решението на Аллах Таала и решението само върви на Аллах Таала. И заради това той е правиле някой милост или дале някаква награда. И възхвалата само е най-хубавата възхвала само принадлежи на Аллах Таала, защото Аллах Таала решили, че той ще бъде милостив към своето създание, не на някой натиск има върху Аллах Таала, или не заради някой проблем или от страх. И това възхваля само е в Аллах Таала и той е само най-милостивия и най-милосърдния и всичките милости от начало до края са от него и цялата възхвала принадлежи само на Аллах Таала в този свят също и от въдния свят също и цялата възхвала, който на чужди богове или на идоли хора възхвалят, това също принадлежи на Аллах Таала, защото това е заради Аллах Таала хората хвалят на своите богове, освен Аллах или идоли, защото те са защото те всички качества и хубави неща, които са които те броят в идолите, това също и в Аллах Таала са. Или Аллах Таала е дале от възможност от своя милост, че те са вършили някой добро дело и това добро дело харесали са хората и после хора са възхвалили на други богове или на идолите и значи всичко, което е, всички дела, основата, който някой човек прави или някои други създания да правят, това само е възможно от Аллах Таала, че Аллах Таала е дале на тех възможно и после цялата възхвала пак се връща при Аллах Таала. Още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни обяснили, че възхвала означава това, че който може да се възхвали на някой добро дело, заради някой човек е вършил добро дело и тогава нашия език се възхвали и на всеко една възхвала, може малка възхвала или повече възхвала, това принадлежи на Аллах Таала, който нашия повелител е, който напъства на праведните хора и уважение дава на тези, които са унищожени пред очите на светските хора. Както аз съм казал, че всичко се връща при Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че той напъства също на неверниците и когато той дава напъствие на неверниците и когато те са напъствени към правия път, тогава те обръщат при Аллах Таала и тези хора, които са унижени хора пред очите на света, как Аллах Таала надарява на тех уважение. Хората, светски хора казват на последователите на пророци, че вие сте унизени хора, вие нямате никакво достоинство, уважение. И после Аллах Таала, съдбата на Аллах Таала какво прави? Че този фараон, който мислише на себе си велик и си мислили, че те са набожните хора, са унизени хора и после той е търсиле едно време Аллах Таала и така е правил, че той просиле своя живот и от вождовете на Мека също са търсили прошка от своя живот и сега нашия време също хора, които мислят, че джамат Ахмадия хора са унизени
и няма никакво достоинство, няма никакво уважение ние с тях, така ще праваме или ще измъчваме. Аллах Таала показва своето сила с цялото време, постоянно, но едно време ще има, че Аллах Таала ще унищожава тези хора. खुलासा इसका ये बना कि अल्लाह ताला की हम ये भी इशारा है कि खुदा ताला कामिल तारीफ किए गए हैं. Резюмето това е, че възхвалата на Аллах Таала също посочи към това, че Аллах Таала съвършената възхвала е само на Аллах Таала и Аллах Таала също прави съвършена възхвала и един вярващ човек има отговорността, че той да разбере, че величието на Аллах Таала и да търси убежището на Аллах Таала. Още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни дава обяснение за възхвала, че защо Аллах Таала е почнале от думата възхвала Коран Карим, значи от Алхамд е почнале Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че Аллах Таала е почнале от думата Алхамд, не от шукр или от красота или от благодарността, и защото тези двете неща също влизат в Алхамд, значи в възхвала, защото в тази дума Алхамд има напъствие също, красота също и благодарност също, защото наверниците са правили възхвала. Алхамд са правили, казали са Алхамд за своите богове и са мислили, че те са извори от всичките блага и са мислили, че те са щедри и така също техните жени така са плакали на бойното поле на техните починалите хора и с цялата гордостта са хвалили и така са възхвалили, че все едно на повелителя на светове трябва да възхвалят. Така също Аллах Таала е почнале от Коран Карим, от Алхамд, значи от възхвала думата, и това е една поука за тях и предупреждение за тях. И Аллах Таала на тези хора, които са идолопоклонници, и на християните, и на евреите, Аллах Таала предупреждава и казале, че о наверници, вие как може да възхваляте на вашите прадеди или вашите богове? Нема те са вашите богове, които на вас и на вашите деца са оглеждали. Нема те са милостиви, които са дали милост на вас или решават вашите проблеми или грижат за вашите мъки, или каквито блага вие сте получили, те са грижници, или те ви лекуват вашите болести. Нема те ще бъдат господари на съдния ден. Не, това само Аллах Таала е, който ви дарява радости и който ви напъства и който ви приема молитвите и който ви спасява от вашите врагове и дарява на вас милост и ви оглежда и ви дарява прехрана, и наистина Аллах Таала на праведните хора ще възнаграждава. И още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обяснил, че нашия повелител е съвършения повелител и всичките сили, всичките добри качества, всичките добри характери, всички са събрани в него. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, и също в Алхамдулилlah в възхвалата посочено е това, че който човек заради своето слабост, заради своето малко знание, той няма достатъчно знание и той е мислиле в своето разум, той е мислиле, че друг Бог някой има освен Аллах, и той не е разбрале, че Аллах Таала на Аллах Таала каквото е решавале, на него му е угодно всичко, каквото той иска да прави, тогава той ще бъде мъртъв. Значи той не е мислиле върху величието на Аллах Таала, той не е трудиле, че да разбере, че неговия създател какъв е, и той заради незнанието е приеле някой друг Бог, освен Аллах Таала, и резултат какво ще бъде? Той ще
той пред очите, пред своите очи не е разбрал величието на Аллах Таала и или той не трудиле за да разбере за своя Създател, тогава е избрал някой друг Бог, тогава резултат какво ще бъде? Той ще умре. Хазрат Аллах Таала е казал: нема ти не гледаш ли, че християни на тех сме поканили към правия път и в този болест на тех е унищожили и на техните мечти показале дявол прекрасен начин и те са правили на един обикновен човек Бог и те са отклонили от правия път и са забравили величието на Аллах Таала и са избрали за него синове и дъщерите. Ако те върху величието на Аллах Таала да обръщат внимание и тогава те няма да бъдат унищожени и няма да се отклоняват от религията. Аллах Таала това е показале, посочиле към това, че Аллах Таала е създал един закон, че вие да не отклонявате от вяра, че обръщате внимание към неговия характер, към неговите чудеса, да търсите на него и да постоянно да повтаряте негови характерни имена, който е най-доброто, добрия помощ и от подкрепа и той е каквито качества е показале чрез своите дела и значи неговите сила, неговия победа, неговия подкрепа и неговия милост и от неговия щедрост ние да постоянно да обръщаме внимание и да знаете, че цялата възхвала принадлежи на Аллах Таала, цялата милост принадлежи на Аллах Таала, цялата власт е за Аллах Таала на съдния ден и в небесата и в земята. О, човек няма да отказват от своя повелител и от своя Създател. Бъди мусулманин, че покорен човек, защото Аллах Таала не е възможно, че в Аллах Таала да има някой слабост и той да поправи това слабостта и после да пак да приеме някой добро качество. Не е възможно, че в Аллах да има някакъв слабост, защото в него само има добри неща и добри сили. За него от началото до края, открито и скрито, вечно, само и само цялата възхвала принадлежи на него и който обратно ще казва, той ще отказва от истината и той ще бъде от наверниците. Значи Аллах Таала е свят, Аллах Таала е невъзможно в Аллах Таала да има някой слабост или нещо лошо и който не разбира тези качества и силите на Аллах Таала, той се загива. Предишни народи затова са загинали, че те не са разбрали величието на Аллах Таала и ако са разбрали величието на Аллах Таала и бавно са забравили и са отдалечили от правия път и после на мусулмански хора има това учение, че техния Създател, техния повелител, този е, за когото принадлежи цялата възхвала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че на мусулмански хора има учение, че когато на вас се даде някой въпрос, че вашия повелител кой е, тогава всеки мусулман е задължен, че да даде отговор, че моя повелител е онзи, на когото принадлежи цялата възхвала и няма никакъв чудо или чудеса, който не е възможно, че той да не върши. Значи вие да бъдете от вярващите хора и не само достатъчно алхамдулилlah дума от уста да казваме и когато и да казвате думата алхамдулилlah, значи възхвала, тогава веднага да обръщате внимание към това, че моя един повелител има, моя един Създател има, на когото аз трябва да покланя и за това се покланя, че той ми е Създател и той ми е повелител. И още едно място Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале, че защо е почнало сурат Фатиха от Алхамдулилlah, че цялата възхвала принадлежи на Аллах Таала, съвършена възхвала и неговото име е Аллах. И от този сура е почнало от едно изречение от Алхамдулилlah, затова е почнало, че истинска дефиниция това е, че
покланието на Аллах Таала трябва да бъде от сърце, от цялото сърце, от цялата душа. И да не бъде този чувства към някой друг и докато той да не разбере, че на Аллах Таала има свършени качества и наистина съвършена възхвала само трябва да бъде от двете неща, значи едно това, че да е много милостив или много красив. Ако някого да хвалиме, тогава или да е много красив, или да е много милостив. И ако има някой в тези двете качества, тогава сърцето се обръща внимание към него и обича само на него. И в Коран Крим Аллах Таала е обяснил, че Аллах Таала ще показва тези двете качества, красота и милостта върху своето създание, за да обичат тези хора на него и да възхвалят на него и да покланят на него. Затова първата сура и първата дума Аллах Таала, който е показал, че този книга има колко хубави качества, затова е почнато Коран Крим от Алхамдулилlah, значи от възхвала, който означава, че цялата възхвала само и само принадлежи на Аллах Таала и на негово име Аллах. Значи съществото на Аллах Таала е това, който е събрале в себе си всичките добри сили и качества и характери. И затова той е почнал своя книга Коран Крим от Алхамдулилlah. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам една книга е писал много ясно, че какво е милостта на Аллах Таала и какво е красота на Аллах Таала. Но тук аз само накратко ще ви обяснявам, че красота на Аллах Таала това е, че всичките хубави неща са събрани в него. И както съм обяснил, че всичките качества, всичките сили са събрани в него. И за милостта Хазрат Масих Мауд алейхиссалам 4 вида основни неща ни е обяснявали. Накратко ще ви обяснявам, че първата милост това е, че той е повелител, че той е създален на нас, после е огрижален на нас и оглеждален на нас до края на живота. И второто милост това е, че той е милосърден, че той е на всеко създание, живо създание е създале силите и чрез неговите нужди той е да бъде жив, той е дале тези средства. И на човека най-вече той е дале от това. Третото милост това е, че той е милосърден, че той приема нашите молитви и той ни спасява от проблемите, от болести и от бедствията. И четвъртото милост това е, че той е Малики Йомиддин, значи той ще бъде господар на съдния сън. На съдния съд той чрез своя милост как ще иска, така ще прави. И чрез добрите дела той ще даде награда и възнаграждение. И чрез добрите дела, колкото добри неща има, той може да се увеличава своето милост. И тези 4 неща, които съм обяснил, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още е обяснявали, че в Раббул Аламин това е посочено, че цялата възхвала принадлежи на повелителя на светове. Аллах Таала ни дава времето на пъствието. Великия Аллах на своята дума е посочиле, че той е създател на всяко нещо и каквото се намира в небесата и в земята, всичко е от него. И в земята, каквито народи са били, които са били напъствени или не напъствени, те всички съществуват в световете, никога отколонение от вярата и неверието се пълни с неверниците и хората отдалечават от Аллах Таала. Не то те разбират от повелителя, не то разбират от величието на Създателя и не то те разбират, че те са създания от Великия Създател.
и нето гледат правата на Аллах Таала. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, тогава времето става една тъмна нощ и религия, хората настъпват на религията на Аллах Таала. Тогава Аллах Таала решава една нова съдба и земята се обръща, земята се промяна с нова земя и Аллах Таала надарява на сърцата на хора, надарява такива сърцата на хора, че в сърцата да има обичта към Аллах Таала и Аллах Таала надарява такива езика на хора, които говорят и възхвалят за Аллах Таала и с страх и с надежда се обръщат към Аллах Таала. И такива очи обръщат към Аллах Таала, които са наведени от срама и такива скромността обръщат към Аллах Таала, който е съвършена скромността. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, също казале, че една нов свят Аллах Таала се промени от предишния, който е грешния, пълно с грехове и с грешниците. Хазрат Масих Мауд алейхи салам също гледале в видението, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че аз съм гледал, че аз създавам едно ново небе и една нова земя. И после аз казвам, айде да създавам сега човеци или хората. И тогава ходжите са дигнали много шум, че вижте, той на себе си нарича Бог и Създател. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, аз не съм наричам на себе си Бог. Аз исках това да казвам, че Аллах Таала чрез мен ще прави една нова земя и една новото небе. И в този нова земя ще има истинските скромни хора на Аллах, хора, които ще грижат за правата на Аллах Таала и ще разберат величието на Аллах Таала. Това означава нова земя и новото небе. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че такива очи, които са наведени доле от уважението, от сарам, и такъв села те и с внимателно те обръщат към Аллах Таала, че това е съвършено покорство, с съвършено покорство обръщат към Аллах Таала и грижат за правата на Аллах Таала такъв начин. Това време на нужда има от такива хора, когато вече цялата земя е пълна с неверието и хората приличат като зверовете и като животните. И тогава Аллах Таала милостта на Аллах Таала иска, че той да създаде един такъв човек, който да се даде от светлина на тази земя и тези огради, които построили, или замъци, които построили дявол, той да срути тези замъци. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам в видение, който гледале новата земя и новата небе и тези двете войски, една войска е от Аллах Таала и една войска е от дявол, те постоянно се воюват. И само тези хора са гледали тези двете войски, които Аллах Таала е надариле двете очи. И докато тези хора, които мъдри хора са, те гледат, че тези хора, които са на хората на Аллах Таала, те може да разберат величието на Аллах Таала и милостта на Аллах Таала, докато лъжата се изчезва с цялото зло и истина се връща на земята и Аллах Таала винаги дава победа на своите хора и Аллах Таала този човек, който е избран човек на Аллах Таала, идва, той подновява и дига знамето на Аллах Таала и разпространява доброто и учението на Аллах Таала. Те събират и в събранието само на възхвалят на Аллах Таала и възхвалят на характера на Аллах Таала и чудеса на Аллах Таала. До тогава тези хора разбират, че Аллах Таала е затворили всичките дяволи и последниците на дяволи и Аллах Таала е
срутиле на техните замъци, които дяволски замъци, които дявол е построиле, и Аллах Таала е дали една силна система, и Аллах Таала е затвориле всичките неверници. И днес новото небе и новата земя, който чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е създадено, за който ние получаваме пълна полза, и ние трябва да обръщаме внимание, че тези блага ние, които сме получили, ние да спасяваме на себе си от всичките лоши традиции и от лошите обичаи, и да посилваме нашия вяра заради Аллах Таала, и да грижиме правата на Аллах Таала, на нашия Създател, и истинския начин да разбереме, че нашия повелител, Създател какъв е. Тогава ние ще получаваме блага от новото земя и от новото небе. Още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обяснил, че когато на човек се познава на своя Аллах истинския начин, и тогава той грижи за нивата за своето поклоние и ибадат и молитви. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още нещо обяснява, че Аллах в своето святост, думата и свята дума, той е казал, че той е създател за всичките създания, и в небесата, и в земята, всичко нещо се възхвали на него. И тези хора, които хората са на Аллах, само и само възхвалят на Аллах Таала, и всеко нещо, което е създал, те възхвалят на Аллах Таала. И когато човека се хвърли от своето мечти и от своето желание заради Аллах Таала на неговите пътища и неговите молитви показва своето величие на него. Той цялото време се възхвали на Аллах Таала и поклани на Аллах Таала. И даже той с цялото сърце и цялата душа обича на Аллах Таала. Тогава този човек става от световете един свят. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че алем от световете един свят, това е, че в който е създаден Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. И другия пример, той е за своето време дале, че Аллах Таала чрез своето милостта на своето създание, своето вярващите хора, още една група, още един джамат е създале, който е джамата на Масих Мауд и Махди Мауд. И когато ние на Рабул Аламин, изпратен човек от Рабул Аламин, обещания Месия сме свързани, тогава ние да бъдем част от света, от световете, от един свят от света, ние трябва да опитваме, че ние да разбереме истинското величие на Аллах Таала, за да получаваме ние благата на Аллах Таала. И още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни обяснявали, че какво означава в световете, какво е дефиниция на световете и какво се намира в световете. Световете, това означава, че освен Създателя, всичко, което се намира в небесата и в земята, може материално, може в създанието на земни, може и небесни, като Слънце, Луна и другите планети, или може каквото се намира в небесата и земята, освен Аллах Таала, това всичко е в световете и всичко е създание от Аллах Таала. И Аллах Таала на тех гледа и оглежда, и Аллах Таала, но пак има такива шанси или случаи, че човек се мисли, че друг човек някой е моя повелител, освен Аллах, защото той е като светски начин почва да гледа. И такъв, ако има това състояние, тогава един вярващ човек веднага трябва да обръща към себе си, че е постоянно да търси прошка от Аллах Таала и да разкае пред Аллах Таала. Ако той е правил така, че за да коя нова земя ние сме родени и който новото небе е като покрив върху нас, ние да получаваме блага от Аллах Таала, който Аллах Таала е създале. И също Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале,
че Аллах Тала грижи за нашите телесните нужди също и нашите духовни нужди също Аллах Тала грижи, защото Аллах Тала е създател на цялата Вселена, както Аллах Тала за наши телесни нужди и всичките създания без някаква разлика да прави. Той ни е създале от нашите телесни нужди. Той е милостив и Той ни е създале за телесните нужди. Слънце, луна, светлина и други средства. Той е също за духовния нужда. Той е изпратиле на по всяко време своите избрани хора, значи пророци. И така също Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обяснил, че Аллах Тала благата на Аллах Тала не са свързани с един някой важен народ или някой народ. Аллах Тала е почнале от този първия стих, който е в сура Фатиха, че Алхамдулиллахи Раббил Аламин, че всичките свършени качества са свързани с Аллах Тала, който е повелител на световете. В световете на дума различни времена, различни народи, различни държави са събрани. И Аллах Тала защо е почнале? Това е на отговор на тези народи, които мислят, че Аллах Тала е само на тях е създале и Аллах Тала е създале на тях шариат или законите, и други народи са все едно не са на създани от Аллах Тала, или Аллах Тала е създале и после хвърлиле или забървиле. Наузубилlah мин залик, Аллах да ни прости, че те са най-важните, те са любими народ на Аллах Тала и други хора не са нищо пред тях. Така също Аллах Тала също дава телесните нужди ни изпълнява и също духовните нужди чрез пророците той ни изпълнява, и който отказва, той отказва от величието на Аллах Тала и от повелителството на Аллах Тала. Отказва тези хора, които рецитират на сура Фатиха, и да отказват от обещания Месия, те също трябва да мислят. И ние също трябва да мислиме, да обръщаме внимание, че ние сме правили бейт, ние сме дали един завет и ние трябва да също да трудиме, че ние да напредваме в нашия в духовността. И също Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че в думата Хамд също това е посочено, че Великия Аллах е казале, че о моето създание, о моето хора, да разберете моето величие чрез моето дела и чрез моето чудеса да разберете моето величие. Моето възхвала е без съмнение. И вие няма да намирате в небесата и в земята някой възхвала, който няма в мен, или този характер или величие няма в мен. Ако искате да съберете моето величие или моето характер или моето качество или моето сили, колкото искате да мислите или колко искате да напредвате в вашия разум, да съберете, може колко да трудите, колкото да мислите, нема някой някъде възхвала намирате, която нямам в мен, нема някой чудеса се гледали сте, който няма възможно в мен. Ако мислите тогава вие не сте познали на мен и вие сте от сляпи хора и наистина Аллах Тала наистина Аллах Тала чрез своето качество, чрез своето сили, чрез своето чудеса и чрез своето дела се познава. И моето пороен дъжд се разбира от моето от благата на облаците. И тези хора, които са ми мислили, че с всичките съвършени качества и сили принадлежат на Аллах Тала, и където те са гледали тези качества, сили и чудеса, и колкото са гледали добри неща, те са свързали с мен, и цялото величие, който до техния акъл е гледала и мислила те са свързали с мен. Значи Аллах Тала е казале, те са свързали всичко с Аллах Тала. Те са такива хора, които върват по моя път. Истина е с тях и те ще преуспеят. Значи Аллах Тала да ви пази и станете и да търсите качествата на Аллах Тала, величието на Аллах Тала, и бъдете от тези мъдри хора,
който с цялата мъдростта търсят на Аллах Таала и много добър начин да оглеждате и търсете величието на Аллах Таала и така да търсете като един алчен човек или гладен човек тича зад своите мечти и зад своето желание и когато вие ще стигате на най-високото ниво и да получавате мирис на Аллах Таала, да знаете, че това вие сте получили Аллах Таала и това тайна само се открива пред вярващите хора, значи вашия Създател е съвършен повелител и в него са събрани всичките качества. На него само този човек може да се познае, който ще мисли, който ще обръща внимание към Сура Фатиха, който ще концентрира върху Сура Фатиха. Тези хора, които дават завет на Аллах Таала и с чисто намерение и причистват своето сърце от гордостта, от завист, от омраза. Пред тях Аллах Таала се отвори много врати и те стават любими на Аллах и те стават мъдри и праведни. Както преди съм казал, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато сме правили беет и сме обещали, това е този ниво, който ние трябва винаги да търсиме и да постигаме на това ниво. В Сура Фатиха, когато рецитираме на Сура Фатиха или когато и трябва да рецитираме цял Коран и да обръщаме внимание на цялото Коран и тогава ние ще получаваме част от скровищата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, дано на мечтите и желанията на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ние да разбереме величието на Аллах Таала и както Аллах Таала желае, така ние трябва да живееме. Днес след джума намаз аз ще правам 2 намази джаназа, които ще бъдат гайб намази джаназа. Първото джаназа е госпожа Фатех Бегам Сахиба. Тя е съпруга на Ахмед Хан Насим Сахиб, покойник, който е бил additional Назар Ислам Ришад посте в Джамат Ахмедия и той е починал. Тя е на негова съпруга, която е 4 февруари е починала. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Много набожна, много правила е много молитви, постоянно в намаз, праведна жена, рецитирала е редовно Коран Карим и нейният съпруг, както съм казал, Насим Сахиб, additional Назар Ислам Ришад в него, защото Рабва е бил близо до Саргода и неговия район е бил близо до Рабва град и така Ахмед Сахиб Насим, на нейния съпруг хора са дошли и затова много хора са идвали при тех гости. Нейния син е писал, някога 50-60 души са идвали при тех гости и тя много с желание и с радост и внимание е грижила за гостите. Вие знаете, че как от села хора идват и веднага тя е готвила топла храна и никога не е ядосала или нервирала че сега кой време са хора дошли, защо са дошли толкова хора. Така също, когато е жив е бил нейния съпруг, така след смъртта и хора са продължавали, са идвали и никога не е търсила от децата нещо, но винаги е съветвала, че трябва да помагате на бедните. Каквото имаше пари при нея, тя винаги е дала на бедните, на сираците, на довиците и казали са, че постоянно са били бедни хора при нея за помощ. Дошли са, постоянно са идвали хора да поделят своето мъки с нея и най-вече това, че тя имаше много силна връзка с хилафът и винаги учила, че нейните деца също да има силна връзка с хилафът. Тя е била мусия, значи завещение е правила Аллах Таала да даде добро място в рая.
синове и 3 дъщери тя е оставила след себе си. Големи, един син не бил при нея. बेटे इनके पास थे मुकर्रम Двете синове са били на чужбина, Мукаррам Насър Парвази Сахиб и Насим Мехди Сахиб, който е нашия мисионер в Америка. Те двамата не са отишли на погребението и Насим Мехди Сахиб също на някой причина е било не е отишъл на погребението. Аллах Таала да даде сила и търпение на тях. И Насим Мехди Сахиб е на нашия мисионер, нашия мурабби. И наистина нените молитви са помогнали на нейния син. Аллах Таала да прави възможност, че винаги да получават от майка си молитвите и те да помагат на тях. Второто джаназе госпожа Хакам Биби Сахиба, който е съпруга на Мукаррам Молви Гулам Расул Сахиб. Исла Уршад, неговия пост е, който 9 февруари на 100 години тя е починала. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя също е много набожна, праведна и постоянно е правила молитви. Въпреки че била е с трудно положение, с финанс е била слаба, но много е била достойна жена. Никога не е търсила помощ от някой. Винаги е носила хубаво облекло и в своето средства тя е винаги е оправила всичко и живела е в Косур и който джамати са били, това е нейния дом е било е център и местни хора също са отишли гост и от чуждите, от далечни градове също хора са отишли. Тя е много добър начин е грежила за своите гости. 1974 година, когато имаше лошо състояние за Ахмадия джамат, тогава много хора, много деца и жени са дошли при нея и тя е била като охрана на своя дом, защото нямаше никой мъж в къщата. И цел вечер е била будна и охранила е своя дом за тези гости. И хора са казали на нея, са дали съвет, че пред къщата е писано една табела и върху табела е писано Ахмадия библиотека, Ахмадийска библиотека и писано е от нещо от Хазрат Масия Мауд алейхи салам и тя е казала от страха на някой аз няма да свалям от моето ръце тази табела. И така също тя е била секретарка на лъджна също и съдър лъджна също е била 1900 и тя е учила на Ахмади деца също и не Ахмади деца също Коран Карим. Много деца е учила на Коран Карим и нейния син след себе си оставила 3 синове и 2 дъщери. И един син на нейния, нашия Мубарак Ахмед Зафар Сахиб, който е дале живота за ислама, за религия и другия Мубашир Ахмед Сахиб. И той също е дале живота за ислам. Аллах Таала да даде на тех търпение и силата. И Аллах Таала да даде на покой на добро място в рая. След намазе джума аз ще правам на техното намазе джаназа. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر